Здравейте! Днес си говорим за една любима моя тема, а именно да даваме това, от което имаме нужда. Но нека да ви попитам, какво ви липсва в момента? Може би любов, увереност, сигурност, уважение. Моя опит показва, че най-прекият път да получим това, което искаме, е просто да го дадем. Знам, че звучи много странно. Сега ще си кажете, тая е хако. Но нека ви обясня защо. Много хора живеят в състояние на недостиг, непрекъснато усещане на недостиг. Нямам достатъчно увереност, нямам достатъчно пари, нямам достатъчно любов, здраве, нуждая се от повече увереност, сигурност, свобода. Но нека да ви кажа нещо, което съм научила от моя опит и от наблюденията на хората, с които съм работила. Когато даваш това, което мислиш, че ти липсва, казваш на ума си, че вече ти го имаш, че го притежаваш. Знам, абстрактно е. Но нека да видим. Имате нужда от любов. Тогава давайте любов безусловно, включително и на себе си. Имате нужда от увереност. Подкрепете някой. Аз съм казвала много пъти. Бях много неуверена в младите си години. Вече сега съм много стара. Затова пък обичах да давам увереност на хората около мен. Без да знам защо. Просто ми харесваше. И магията стана. С времето самата аз станах много по-уверена и можех да давам още повече на другите. В момента, в който даваме, ние спираме да сме жертви и ставаме създатели на нашия живот. И познайте какво? Животът започва да връща същата енергия. Така че, следващия път, когато усетите, че нещо ви липсва, спрете. Поемете си въздух и си задайте въпроса: как мога да дам точно това, което ми липсва на някой друг сега? Каква е тази малка промяна? Тази малка промяна може да промени вашия живот. Тя промени моя живот и на още много други хора. Въпросът ми: от какво имате нужда вие? Нека ви предизвикам. Отговорете честно на този въпрос и се опитайте да давате това, от което имате нужда. И вижте какво ще стане. Дайте си няколко дни, няколко седмици или месец, просто за да поекспериментирате и да видите наистина какво се случва. Пожелавам ви един усмихнат, вдъхновен и прекрасен ден. Чао!